Имам въпрос. По-рано ми обяснихте, че бизнесът в SEI е изграден върху позиционното дърво, което има две разклонения. По-късно, когато изучавах компенсационния план, видях следната графика с партньорското дърво, имащо 4 разклонения. Как така от едно позиционно дърво с 2 разклонения се появи тази графика с 4 разклонения? Това наистина е добър въпрос. Взаимовръзката между позиционното дърво и партньорското дърво всъщност е много семпла. В този модул съм приготвил някои графики, които ще ви улеснят. Като начало, нека започнем с позиционното дърво. Да предположим, че лично сте спонсорирали 4 бизнес сътрудника, 3 вляво и 1 вдясно. След това самите те са спонсорирали нови бизнес сътрудници, те от своя страна са спонсорирали нови и на свой ред те са направили същото и така нататък. Изчакайте за момент. Защо ми е да знам кой кого спонсорира? Нали печалбата ми се генерира от целия оборот, идващ от пълната дълбочина на моята мрежа? Точно така. Печалбата ви от групов бонус се генерира от оборота, идващ от пълната дълбочина на вашата мрежа. Той се определя от продуктивността на всички бизнес сътрудници, намиращи се в двата крака на вашето позиционно дърво. Когато става дума за партньорския бонус, то тогава печалбата ви от него се определя от бизнес сътрудниците, които сте спонсорирали лично, бизнес сътрудниците, които те са спонсорирали лично и така нататък. Пълно обяснение на партньорския бонус може да намерите в друг модул на нашето обучение. Защо някои от бизнес сътрудниците в тази графика са отцветени в бяло? Тези бизнес сътрудници са в бяло, защото са спонсорирани от вашата горна спонсорска линия. Те не са позиционирани от вас и в този случай не са свързани по какъвто и да било начин с вас. Ето защо ще ги премахнем от графиката. Сега наблюдавайте внимателно. Ще прокараме линия до бизнес сътрудниците, които лично сте спонсорирали, бизнес сътрудниците, които те лично са спонсорирали и така нататък. Нека сега онагледим взаимовръзката на това кой кого е спонсорирал лично в позиционното дърво. Виждате ли какво се получи? Нека направим същото и вляво. Ще прокараме линия към бизнес сътрудника, когото лично сте спонсорирали, която да покаже кой кого е спонсорирал лично в позиционното дърво. Така отново ще онагледим взаимовръзката между всеки бизнес сътрудник. Нека направим същото със следващия бизнес сътрудник, когато сте спонсорирали. И най-накрая с последния ви бизнес сътрудник в нашия пример. Това е вашето партньорско дърво. Партньорското ви дърво е основата, върху която се определя печалбата ви от партньорския бонус. Беше изключително ясно. Сега разбирам как се формира партньорското дърво.